Здравейте, аз съм Марина, това е дъщеря ми Бянка и днес ще ви представим един домашен еквивалент на звуковите цилиндри на Мария Монтесори, направен с подръчни материали. Взели сме еднакви кутийки. Трябва да могат да се разделят на две, за да имат да се съответстват едно с друго. Направили сме ги с сини звездички, отгоре с силикон сме ги залепили върху кутийки от играчки на шоколадови яйца. Идеята е да сложите вътре материал, който когато се раздруса цилиндъра, в нашия случай кутийката, ще се чува. Всичките трябва да звучат различно и да се съответстват, както казахме, две по две. В нашия случай сме използвали ориз, морска сол, нахут, стотинки и сол. Може да ги напълните с каквото имате в къщи, стига да са дребни. Така, сега ще ги затвориме и ще ви покажем как се работи с тях. Сложили сме ги в палитра за боички, може да използвате кора за яйца или нещо удобно за вашите кутии. Сега ще покажа как работим с звуковите цилиндри и след това ще продължиш. Аз ще подредя тук червените, а ти тук сините. За мен тези двата са еднакви. Искаш ли да продължиш? Да. Винаги, когато пожелаеш, можеш да работиш с този материал. Благодаря.